е Trick Tape 2. Щом е 2, вероятно ще има и 3. Говори. Ами да, това беше 2. Имаше и 1. Надявам се да има и 3. Имам някакви идеи, но само времето ще покаже дали ще се случат. Надявам се до година по това време, или може би малко по-нататък, да имам вече някакви готови работи. Имам идея, имам концепция, даже имам тази идея преди да... Не преди да започна двойката, но вече след като почна да работя по две, видях, че идеята се да заформя за двойката да е като изток, нали, източни изпълнители само. И за три дни аз се ограничавам с това, ами ще искам да събера много и най-различни изпълнители от цяла България там. Добре, вече знаеш ли някои имена, които ще участват или е твърде рано и ти казваш, че имаш нова концепция? Ами... Няма да караш по отъпканата пътека или наполовина работата? По-скоро по отъпканата ще минем, защото ще влязат много от тези, които бяха и в две. Моите хора от Варна, Бургас, Шумен. Но също време с това искам да... За мен ще е интересно да работя и с хора, с които не съм работил от цяла България. Има много изпълнители, които винаги съм искал да бачкам с тях. Също и много, които те първа набират скорост и ще е интересно за мен и да се колаборираме с тях. Също искам да има и, освен с изпълнители като рапъри, да има и с други битмейкери там колаборация, което ще е доста интересно според мен. Да, със сигурност. Просто аз искам да направя неща, които не съм правил до сега в музикалния план. И това за мен е много, би било станало много интересно, ако се колаборираме с други битмейкери, да кажем, да се случи някакъв фит на този инструментал, би станало много интересно. Различно звучение, различни лирики на тези битове. И това е като цяло, основната идея е да изкарам нещо, което и аз не съм чул до сега от себе си. Добре, а как ти се отразява семейния живот? Влияе ли на творчеството ти и как могат да се здобиват хората с Trick Tape 1, 2 и къде да те намерят из мрежата? Ами за семейния живот набързо да кажа, може би до някакъв степен влияе, тъй като аз винаги съм казал, че музиката ми е вече на трети план след семейството и работата. До някаква степен влияе, но винаги намирам време и за музика някак. Лайптата ще така така. Когато имам време, сядам да понацъкам нещо и това е. Иначе за Trick Tape-а, къде мога да се намери, разпространявам си глас, който желая може да го закупи на диск, има достатъчно дискове. Може да ме намерите на Facebook страницата Trick Music, сайта ми trickmusic.com. Основно така, основно там. Така, и за финал да кажем нещо за D-Graphics. D-Graphics колегата ли стои тук до мен е постоянно. Демек, аз. D-Graphics, то се основно го направих заради да могат да излизат видеа от изпод моята шапка, но да не е под името Trick Music. Все пак името ми е свързано с музика и малко ще иждай тъпо да изкарам видео и да пише Trick Music, нали? И тя и фирмата ми е с подобно име и я направих просто това име да е нещо като отделна, не марка, ами да си изкарам графичните неща през друго име просто. Иначе пак съм си аз. Правя видеа, графики, обложки, всякакви такива дивоти. Но реших да не е изпод Trick Music, ами от отделна марка. Хората си знаят, че пак си ти като видят това лого. Ами те всички, които се занимават, добре ме познават и знаят какво правя. Хората ме пишат и по двата начина и за музиката и за... Става въпрос, някои неща ме пишат като Trick Music, пак като съм ги правил прямо видеа или обложки. За мен не е голям проблем, просто да се знае. Да, ама ние това го говорим за хората, които не знаят. Да, всички, които не знаят, D-Graphics и Trick Music са един и същи човек. Trick Music прави музиката, D-Graphics прави видеа и графични неща. И това е.
Добре, аз ти благодаря за това включване. Ако нещо не съм те питал, искаш да кажеш, ако искаш да благодариш на някой, да поздравиш някой, ти си няма да прекъсвам. Ами аз първо искам да благодаря на теб за поканата за интервюто и да ти пожелая успех с предаването и да се така добре да се справя с начинанията. Друго искам да поздравя всички мои приятели, семейството, всички мои фенове, ако има такива, всички фенове на този стил да продължават да слушат българска музика. Не само хип-хоп, крепете българската музика и артистите, защото иначе няма да ги има. И това е от мене. Добре, това беше Трик Мюзик. Чао!